Айде, здравейте! Добро утро! 6:25 е. Преди работа пускаме песа да видим какво ще направим, защото имаме важни мачове. Значи, първия мач играем в Шампионска лига, след това играем срещу Манчестър Сити. Така че, случайно ако сте напуснали по-рано епизод или ако не дадете лайк и не сте се абонирали, не сте цъкнали камбанката, аз лично ви обещавам, че се самоубил. Е там, скачам. На 6-ти етаж живея. Шампионска лига, Манчестър Юнайтед е на първо място в групата си. Днес излизаме срещу Young Boys, отбор, който победихме като домакин, но не беше толкова лесно. Победихме ги с 2-1. Днес излизаме на върха на атаката заедно с Ромело Лукако, състава на домакините. Там знаете, Бабу е така най-сериозното име. Десен бек, но така атакуваш, опасен. Ето го нашия състав. Има ли нещо изненадващо в него? На пръв поглед не. На пейката са Рашфорд и Бензема, които могат да помогнат. Лукако ми свали топката. Аз сега трябва да му я дам. Дадох му я не много добре, но стигна до него. Елате, по-рано бе! По-рано бе! Точно така. Точно такъв пас исках. Айде, направете си двойното. Добре ми я даде. Браво. Бия. Точно така, братле. Точно такъв пас исках. Защо не си я поведох по-добре? Ето статистиката от първото полувреме. Играем по-добре от Young Boys, но нямаме толкова възможности като първия матч на Олд Трафорд. Айде, айде! Живнете малко. Ще ви изтрепам. Давай! Давай, извеждай ме! Точно така. Айде, ще я направя ли та! Ей! Е, това е пропуск. 100% пропуск за фанатика. Добре изведен тук. Трябваше да му опъна мрежичката, но не можах. И ме смениха веднага след пропуска. Оу, 81-а минута, Рашфорд отбеляза гол. Една от така хубавите атаки на нашия отбор, въпреки че постоянно центрираше топката и в тази среща, това беше една от добрите атаки. Но сега опасност! О, 1-1! Young Boys изравни. И край на срещата. Е, имахме възможност да спечелим мача, но мал шанс и добра игра на Young Boys. Ето статистиката. Оценката ми е 6. Останалите мачове в Шампионска лига, Барселона категорично побеждава Бенфика. Ювентус губи от Байер Леверкузен. Какво друго интересно се случва там? Другото е очаквано. В следващите мачове какво има? Ами, тук не виждам някакви изненади. Ние все още сме на първо място. С 3 точки сме пред Бенфика и с 1 пред Барселона. 8-3. Да бе, не бях ли 8-1? Баси, много дигам качеството. Нещо си говориме, надъхваме се и трябва да вземем този матч. Но хайде на нашия стадион, на театъра на мечтите. Манчестър Сити, Манчестър Юнайтед. Гражданите идват тук с класните си играчи, но ние трябва да се противопоставим. Прекрасна атмосфера, прекрасна атмосфера. Всеки говореше за публиката колко жива щяла да бъде във фифата. Е, мога да ви кажа, че няма нищо общо, тъй като и там игра на Олд Трафорд и знам. Тук нещата са много по-реалистични и по-истински. Мъгливо време, типично английско. Нашия стартов състав: Давид Де Хея, Сисеньон, Баи, Фил Джонс, Далот, Мактомини, Погба, Матич, Перейра, Лукако и Владислав Методиев. Съставът на гражданите: Едерсон,
Zinchenko, Stones, Laporte, Fernandinho, De Bruyne, Gundogan, David Silva, Bernardo Silva, Sterling и Габриел Хесус. Пак. Добре бе, момче. Преса яко бе, натискай ги бе. Не дай да губиш, дай. Не мерите бе, Гюндогане. Вижте как се ритате бе. Колко пъти вече бе. Най-фаулираният футболист на Манчестър Юнайтед, всеки матч съм аз. Хайде, разбира се, че ще изведа. Бой! Бой пак бе! Бой пак бе! Спасяване на Едерсон! Направо как ги натискаме Манчестър Сити и не е истина. Бързай! Бързай, все едно губиш с 3 гола бе! Хайде! Не е така бе, връщаш ме бе! Бой! Бой оттам! Добре. Но, този матч сме много добри, казвам ви. Много сме добри този матч. Трябваше да ми я дадеш, лекичко да ми я копнеш и направо го разбивах. Първата възможност за Манчестър Сити ще дойде в 33-та минута. Ъгъл удар. Но други няма да имат. Хайде, виж как хубаво ти я дам. Дай я пак де. Е, не, тук съм виновен аз. Идвам и аз да помагам. Точно така. Край на първото полувреме. Бих казал, че Манчестър Юнайтед играе доста по-добре от Манчестър Сити днес. Ето ги ударите. 4 на 1. Но повече... Повече подавания имаме като цяло, днес играеме много добре. Срещу големите отбори виждам, че Манчестър Юнайтед играе така прилично, като изключим Ливърпул, но тогава играхме с много странен състав. Серхио Агуеро влиза, което така може да наклони везните. Как Марсиал ще пребори това високо центриране, вместо да ми ядеш по земя? Стига де, сега ако ме смениш, ще бъде много гадно. А, оставам. Оставам, за да им отнемам топката и в защита. Не, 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 не. Гони, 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 гони. Връщам се тук. Е, смениха ме. Тоя път вече ме смениха. През първото полувреме всяка топка минаваше през мене. През второто обаче беше трудно. Ми нищо, нека направим контра и да ги биеме. Хайде! Хайде, вера! Там кой е това, Марсиал? Давай, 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 бързо! Играеме много добре. Последна възможност. Ако успеем да центрираме топката, там добра защита на Манчестър Сити и не се победихме с Манчестър Сити 0 на 0, но оставихме много добри впечатления от матча. Аз също имах някакви възможности. Ето статистиката през второто полувреме, така Манчестър Сити обърна играта, но не бих казал, че играхме слабо. Днес аз съм играч на матча, между другото с оценка 7, тъй като доста топки минаха през мене. Може би не трябваше да ме сменят, но и играчът ми беше изключително изморен. Челси и Ливърпул правят същото нещо, нулево равенство. Останалите срещи, Лестър пада. Ние сме много надолу в класирането на 15-та позиция, но трябва да се бориме. 13 точки изоставаме от първия. Нека видим какво се случва в останалите срещи и първенства. Като започнем с Шампионска лига,
Нашата група е ясна. Група Б. Байер Леверкузен, Ювентус, Аякс са трети. Група С. Нашият Монако е с 4 точки на трето място. Група D. Манчестър Сити, Атлетико Мадрид оглавяват тази група. Група I. Челси и Валенсия. Група F. Байер Мюнхен изненадващо е на трето място, а Ливърпул е първи. Група G. Група H. Никакви изненади тук. И нашата група. В Лига Европа какво се случва? Ето първата група. Група B, C, D, E, F, където Тотнам е първи, G, H, I, J, K, Тулуза от Франция е последен, L, и не виждам тук Сент-Етиен. Какво се случва във Франция? ПСЖ е първи, Монако е втори. Монако, браво на Монако. Сент-Етиен е 17-ти. Италия. Там Сасуоло е първи. Колко интересно, Ювентус е четвърти. А в серия Б да видим с Лече какво се случва. Къде е Лече? На четвърто място. И да видим и Испания. Там първи е Барселона, който победихме като домакин. Или не, като гост ги бихме. Ами добре, приятели, това е епизода. Ако искате да продължаваме, давайте лайк, абонирайте се, цъкайте камбанката, аз тръгвам на работа, защото ще закъснея. Хайде, лека нощ, чао, до нови срещи, лек ден, лека нощ, както иде, хайде!